Здравейте отново, любители на кулинарните приключения! Дойде време да ви споделя една екзотична и много любима тайландска рецепта, която на пръв поглед не изглежда нищо особено, но всъщност е експлозия от ароматни вкусове и подправки. Към 200 грама кисело мляко ще добавя парче прясно настърган джинджифил и няколко скелетки чесън, които настъргвам на ситно ренде. Добавям и 2 супени лъжици грам масала. Е готова подправка, съдържаща основно кимион, кориандър, кардамон, черен пипер, канела, карамфил и индийско орехче. Ако нямате готова грам масала, сложете от тези подправки, които имате. Пилешките гърди нарязвам на малки купчета и ги прехвърлям в маринадата и прибирам в хладилник за половин час. През това време приготвям доматеният сос. Използвам консервирани домати, подправки, отново кориандър, грам масала, кимион, лют червен пипер и сол. Глава лук, няколко скелетки чесън и парче джинджифил. Блендирам до получаването на пюре. В загрят тиган с мазнина поставям пилешкото и го оставям да се сготви. Като първоначално пуска доста вода, чакам тази вода да извари и след това месото го запичам да хване лека златиста коричка. Разбърквам периодично, за да се запече от всички страни хубаво. Когато месото е сготвено, наливам доматеното сосче и готвя заедно за 10 минути. Ако ви се види твърде гъсто, може да налеете малко водичка. Накрая добавям и течната сметана и оставям на огъня за още 3-4 минутки, докато ми хареса на гъстотата. И нашето кари е готово. Ароматно, леко лютичко и страшно вкусно. Винаги го сервирам с ориз басмати и гарнирам с пресен кориандър. Да ви е вкусно и до нови срещи! И не забравяйте да се абонирате за канала.